Знаете ли, че в село Долен няма две еднакви къщи? Всяка е строена от различен майстор, със собствени тайни и детайли. И затова това малко родопско село е като музей на открито. Възрожденците от Долен били майстори на каменната зидария. Тук има над 300 възрожденски къщи, всяка от която има уникален архитектурен план, с дебели до 80 см каменни стени и дървени горни етажи с специфични чердаци. Село Долен е основано през 15-16 век от хора, които бягали от насилствено потурчване. Сгушено е в западните Родопи на 1020 метра надморска височина. През него минавал древен римско-тракийски път, а и до днес около селото личат следи от некрополи и лозови тераси. Църквата Свети Николай е от 1837 година, а камбаната била лята цели 7 пъти, докато звукът не зазвучи идеално и до днес ехти на километри. Някога тук е имало панаир, който събирал търговци от цялата Османска империя, дори с камили. Днес Долен е архитектурен резерват. Времето сякаш е спряло. Няма шумни заведения или туристически тълпи. Само калдарамените улички, каменните къщи и камбанният звън, който носи духа на вековете. Това е село Долен, място, където всяка къща разказва своя история. Готов ли си да се изгубиш в него?